търсим помощ. Първата ни работа е да обърнем фокуса върху себе си и да съхраним себе си. И да се освободим от токсичността. И тук, както каза Гери за нейния опит, че всъщност и се е случвало и че отровата е била изсмукана. Това място, където е била отровата. Хайде да видим. Темата е свързана, темата ще разберете при 20К. Говорим си за нарцисизъм и токсични връзки. И тук разказах за това, когато ви охапе змия, какво правите. Ако случайно си вървите в гората и ви охапе змия. Нека да чуем мненията на другите, какво следва да направим. Много от вас тръгват не само да гонят змията, но и да се питат. Каква е тази змия, която ме охапа?